за нещо по-различно и дълго подаване в предни позиции към Арони Сека. Виктор Очи този път се справи по добър начин. Ето ги възможностите за контратака на Септември. Чандъров с топката продължава да задържа. Асен Чандъров, Фурие с възможност и резултата е открит. Контратаката на Септември свърши резултата. Плана на Николай Митов до тук се изпълнява по най-добрия начин от неговите футболисти. Виждате Николай Митов на вашите екрани. Междувременно стана и леко спречкване между загряващите резерви на ЦСКА и голмайстора Бертран Фурие. Бутилки с вода летят. Още някакви други предмети. Нещо, което със сигурност не бива да виждаме. Със сигурност и начина, по който Фурие реши да се израдва. Не бе най-спортсменският, точно там, където бяха позиционирани феновете на ЦСКА, както и резервите. Иначе много щастлив начин, по който топката достигна до Фурие, тъй като друг бе плана на Асен Чандъров. Рикошет в крака на Кордоба и след това много качествен завършващ удар от Бертран Фурие. Никакви шансове за